Позволено ли е търсенето с металтърсачи в България? Ние от M-Detectors като официален и главен дистрибутор вече повече от 20 години на всичките световни брандове, включително и единствени на HIXPS в България, ще ви отговорим на този въпрос. Позволено на търсенето, обаче има две изключения. Първото изключение е бързо напомняне. Ако сте на историческо или археологическо място, нямате право, т.е. там ще имате проблеми. Това е първото нещо, което закона ви казва относно метал детектингът. Второто важно нещо е, ако намерите гривна, пръстен, монета, какъвто и да е метал, който произлиза обаче преди 1800 година, се води антика и трябва да бъде предаден в музей. Какво прави човек? Вече е изцяло на негов гръб. Навсякъде другаде е позволено да се търси. Всичко друго, което намерите си е ваше, независимо дали е златно, сребърно, бронзово и така нататък. Стига да не е преди 1800 година. Това са двете неща, които ви казва закона. Ние от M-Detectors ви даваме и едно правило, съвет. Носете си фактурите с вас. Защото фактурата е доказателство, че металтърсач е притежаван от вас. Това ви го даваме като съвет да не си губите излишно времето. Пожелаваме само цветни сигнали, колеги. Много успехи, да сте живи и здрави. Ако имате въпроси, винаги ни питате. M-Detectors е винаги на линия. Успехи!